Здравейте, вие сте с Gangster Shop. Днес ще ви покажем нашият нов продукт. Омръзнало ли ви от старите гъби, които не могат да попият и петънце сок от масата? Представяме ви нашия нов продукт. Супер абсорбиращата гъба. Тя може да абсорбира абсолютно всичко. Ето вижте. Чашата вече я няма. Сега ще помоля моя асистент за помощ. Това е само обикновен телефон. Видяхте ли? Той също изчезна. Вижте някои мненията на хората за нашата супер абсорбираща гъба. Какво ти кажа, брато? Супер доволен съм от абсорбиращата гъба. С нея мога да се пренасят наркотици през граница. Не, че съм го правил, не, че нещо такова. Много съм доволен от супер абсорбиращата гъба. С нея абсорбирам кръвта от жертвите си, труповете преди да дойдат ченгетата, по-късно труповете на ченгетата. Какво мислите за супер абсорбиращата гъба? Моето Камила много обича да абсорбира, за нищо не го заменям, даже и за северното сияние. Оставам самоличност. Какво мислите за нашия продукт? Много съм доволен от супер мастурбиращата гъба. Но тя е супер абсорбираща. Може да получите супер абсорбиращата гъба само срещу 99 лева и 999 стотинки. Но ако се обадите в следващите 5 секунди, получавате 10 000 гъби безплатно. Но тъй като 5 секунди вече изтекоха, промоцията не важи. Ако скупите нашата супер абсорбираща гъба, получавате и невероятният подарък, дами и господа! Салфетка! А може да се възползвате от нашата друга промоция. Купувате си 2 гъби на цената на 10 и получавате конец. И не забравяйте, вие обичате нашите продукти, а ние обичаме вашите пари!